Госпожо Любенова, а, първо искам да ви приветствам и да ви кажа здравейте. Благодарим, че ви приехте поканата да направим интервю. Благодаря и аз за поканата. Драго ми А, да присъствам в вашето студио. Ще ми бъде приятно да поговорим. Нека започнем с първия въпрос, да ви попитам от колко време се занимавате с дадената професия, която не знам много добре как се нарича. Да, ще я назова. Аз съм завеждащ експерт към превентивно-информационния център на Общински съвет по наркотичните вещества, град Монтана. Идеята на нашия съвет е да изпълнява националната и местна политика, свързана, обхващаща областта по проблемите за наркоманиите, за употребите с психоактивни вещества. Нашата, мога така да събера основни цели, които имаме, и да повишим информираността не само сред учениците, но и сред техните родители, по учебните заведения, също училищните специалисти, да се затвърди един по-здравословен начин на живот в самите подрастващи, да се формират така позитивните нагласи, протективните фактори също. Нали, ако за част от публиката не е точно ясно какво означават тези протективни фактори, това са нещата, които ни държат по-далеч от рисковото поведение. Как решихте да се занимавате с това нещо и от колко години се занимавате? Да, аз по образование съм клиничен психолог и цяло и студентските практики са били свързани с лица зависими, най-вече с зависимост, най-вече с наркотична зависимост. Преди от 7 години работя към Общински съвет по наркотични вещества, град Монтана, но преди това имам 2 години и опит към местната комисия за борба с противообществени прояви. И самото образование предполага такъв тип дейност и затова се насочих именно към тази сфера. Кой е най-интересният момент от вашата работа? Най-интересният момент са тези моменти, в които успяваме да изградим самите ние, тъй като към нашата работа доста деца доброволци имаме, които ни помагат да упражняваме дейността си сред общата, защото ние работим в цялата област Монтана, не само в град Монтана, в училищата из цялата област, и ни помага да осъществяваме по-добър контакт с учениците. И когато тези деца, които са доброволци към нас, с тях имаме такива хубави доверителни връзки, успеем да изградим в годините, и не само тези деца, които са доброволци, но и другите ученици, с които работим, когато успеем да ги предразположим и ги накараме да мислят за момент, в който защото съгласете се, когато са 6-7 клас, те все още не се замислят за вероятността и тази реалност да се срещнат един ден с наркотиците, докато ние не ги предразположим да мислят тази насока, като самите те направят оценка на своите приятелски кръг, на своите приятели, запитвайки ги кой смяташ, че след време ще ти предложи на теб самия даден наркотик. Те поначало казват винаги, никой няма да ми предложи, което е нереално. Това да не се сблъскаш с наркотиците е като да вярваме, че един млад човек няма да се сблъска с интернет пространството. Това е невъзможно. Винаги ще има първа среща. И когато в по-ранна възраст, идеята ни на нашия съвет е все пак превентивна дейност. И това включва превенцията, когато успеем да накараме младите хора да се замислят за напред, за неща, които към момента не са част от тяхното ежедневие. Тогава те са по-подготвени за дадена среща след време, когато наистина доста точно се оказват предположенията на учениците, защото те виждат тези ученици, които имат проблемни семейни взаимоотношения, не се интересуват от успеха в училище, по-дистанцирани са, по-агресивни са в взаимоотношенията си с връстниците дори. И те, именно тези ученици посочват като евентуално възможни, които след време биха им предложили наркотик, което наистина 2-3 години по-късно стават именно точно така. Се оказват точно. И това е добра практика, защото те вече са подготвени за този момент.
и вече им е осигурена една емоционална, културна и социална защита. Ами, аз се сетих, всъщност, ми е винаги било интересно да питам така специалист човек, защо, не знам ден днешен това дали го има в някоя държава, тревата, така наречена, се използва като медицинско средство. Да. То се използва, да, марихуаната. И много често това е един капан, който учениците постоянно, когато при срещи, дискусии с тях, различни беседи или кампании дори, те постоянно ни посочват защо говорим изобщо за марихуаната, като на много места по света тя се използва с лечебна цел, тя е безвредна. Много е важно да упомена, че марихуаната все пак е в списъка на наркотични вещества. Няма такава безвредна, безопасна дрога. Тя, да, ползва се, но марихуаната се ползва първо, че се ползва по определен начин и се използва за определен тип заболяване и то в крайен стадий, както на рак, на спин, в смисъл изключително тежки заболявания. Тогава се използва, но не е така този тип марихуана, който... и друго тук, само да вмъкна. Видовете марихуана в света са над 1600 вида. Тоест, това, нали, ние няма как да вярваме, че тази марихуана, която се ползва с лечебна цел, е тази, която дори тук на местна територия много често, за съжаление, се случва млади хора да отглеждат такава, която се третира с изключително опасни, отровни примеси, което вече кара нейното въздействие върху човешкия организъм да е още по-пагубно и води до фатални последици. Искам да попитам, вие казахте, че е безвредна дрога и наркотик като цяло няма, но можете ли да назовете кой е наистина най-опасното наркотично вещество? Да. Най-опасното, вижте, наркотичните вещества, да го кажа по-общо, всички те увреждат организма по различен начин. Да. Всяко наркотично вещество уврежда различна система в нашия организъм, различен орган в нашия организъм. Те имат пагубен ефект и психологичен аспект, така да го кажа, и в физиологията ни. Тоест, нали, аз не мога да преценя дали е по-безвредно, ако увреди сърцето или мозъка, или нервната система, или половата система. Мисля, увреждането наистина са изключително тежки, изключително сериозни и много често младите хора или не ги знаят, или го подценяват този факт и грешка тук има до някъде и родителите, защото много често, когато има вече от някое учебно заведение се обадили на родители, че тяхното дете в раницата някъде нещо е намерено дадено вещество. Отида след това на среща с нас. Какво се случва? Родителя пред нас казва на собственото си дете: не бива така да правиш. Аз, когато бях на твоите години, също съм пробвал и това не става, това е много лошо. Като тук посланието, ние разбираме, че всеки родител мисли най-добро за детето си, но тук посланието, съобщението, което чува детето, е съвсем различно. Той чува, ето, примерно, баща ми е счетоводител, охранител, каквато и да е професия, някакъв, но той е жив и здрав, има своята работа, има семейство. Въпреки това, той е опитвал и нищо му няма. Той не е пострадал, т.е. дрогата е безопасна, тя е безвредна. Да. Затова много внимателно трябва с тези послания, защото именно от такъв тип послания след това експериментите на децата стават все повече. Да. Ами, можете ли да споменете, понеже аз не се интересувам от това да пробвам, интересувам се от такава гледна точка. Аз също на децата, моите приятели, които знам и съм чувала, че са пробвали дори цигара, се опитвам да им разкажа какви са последствията, но аз съм гледала множество филми, предавания и сериали, в които се споменават дрога. Има едно предаване по National Geographic, арестувани зад граница. Там много често са замесени хора, които имат самите те наркотична зависимост и стават барони и дилъри. Можете ли да споменете цената на всичките наркотични вещества? Защо е толкова висока, като човек, когато си купи такова вещество, си уврежда организма?
плащаш пари, за да се увреди Да. организма. Да. А, Тръгвам с едната предвид нашия край тук, че сме по-беден край, по-малък град, по-малка община. Тук предимно се употребяват и пласират по-евтин вид наркотици, които, пак казвам, част от, както с марихуаната, са вещества, а, които се отглеждат, тревни маса смеси, които се отглеждат тук, които се третират на местно ниво и съответно цената е доста по-ниска. Те са най-ефтините, може да се каже. А, Младите хора, те не се замислят, аз давам пари нещо да ме увреди. Не, те са с идеята и нагласа, аз давам пари, за да се развеселя, за да ме е готино, да съм по-модерен, да съм център на внимание, да съм като другите. Така се приобщават в едни определен тип компании, които, в кавички казвам, са готините. А, те не мислят това като аз плащам, за да навреда на себе си, да увреда. Не, те виждат, ако може въобще да има някакви ползи, но моментното развеселяване, моментното чувство на задоволство, на удовлетвореност, без въобще да мисля за последиците след това. Да. Благодаря ви за интервюто, което направихме. Беше ми изключително драго да поговорим на тази тема, защото малко са хората, които усещат рисковете. Много благодаря и аз за поканата. Ще се радвам и до нови срещи, отново да се видим.